Коста Смералда. Изкарахме една седмица на този кораб и сега искам да направя едно видео за впечатленията ми от Коста. Това е задната част, най-високата 19-та палуба е това, която всъщност е доста малка. Това е в задната част на кораба. В момента се намираме в пристанището на Рим Чивитавекия, което всъщност е на 80 км от Рим. До тук най-лесно се стига с влак, който се взима от централната гара на Рим и се пътува до тук. Влаковете не са като на БДЖ-то, което е направо страхотен плюс. Има и автобус до тук, но много по-добре е да се пътува с влак бързо и удобно. Това е малката 19-та палуба. Часът е 8:45, затова малко няма хора. Изглежда малко пусто, но всъщност има доста хора обикновено по всичките места. Какви са впечатленията от Коста? В интерес на истината това беше наше първо пътуване с семейството ми с Коста. Пътувам с съпругата и с двете ми деца на 12 и на 8 години. Като цяло от кораба впечатленията са ни отлични. Много нов, хубав кораб, от, бих казал, най-висок клас. Бяхме в каюта с балкон, която имаше една спалня и всъщност има диван в стаята, който става на легло, обаче като ви казвам диван, това не е някакъв разтегателен диван с пружини, на който се чудиш как да легнеш, а всъщност е диван с размера на съвсем нормално легло. Върху него пада от тавана второ легло и става като едно двоетажно легло. В интерес на истината беше много хубаво, децата не се оплакаха в нито един момент, че е от матраци или от нещо друго. Такава ни беше стаята с балкон, гледката беше от лявата страна на кораба. Различно е на пристанища си от лявата страна от към пристанището, на друга си от към дясната страна. Така че няма никакво значение дали си от ляво или от дясно. Балконът е предимство, разбира се, може да си пиеш кафето на него. Асенчесто е, приятно, хубаво. Така че с балкон каютите са супер. Вярно, че и цената им е по-различна, но има защо. Сега, тук може малко да се почухва, се потраква. Предполагам това е, защото сутрин правят някакви неща. Ето тук има и парзалки. Има две големи парзалки успоредни и една, която е с фуния. Има и две по-малки парзалки за деца. Друго, сега вървим към началото на кораба. Има ето тук отгоре, нагоре. Всъщност тук отгоре има едно място, на което може да се качиш да се разходиш. Интересно е, някакъв като мост, нещо е направено. Интересно. Всъщност всеки гледа. Корабите общо взето са доста еднакви, но всеки е гледал да направи нещо, което да го различи малко от останалите. Тук може да се види, сега ще погледнем долу, има закрит басейн. Закрит басейн. Ето го долу закрития басейн. Басейните как са? Басейните, освен парзалката, има два детски басейни. Даже мисля, че минахме покрай единия. Не, те са на долния етаж. Има два детски басейна от двете страни на кораба, които не са много големи, нещо като вътрешния басейн, като двата външни и вътрешния могат да ходят деца. Сега ще минем покрай един, който е само за възрастни. Там ни предупредиха, че не допускат деца. Така че има... Пълнат се, не е като да не се пълна. Добре е да кажем, нормално е. Нормално е. Але тук изглежда опасна тая работа. Явно ще мият нещо. Спускат се отвън. Изглежда доста страшно, като мият балкони, прозорци и такива неща. Все още сме на 18-та палуба и вървиме към началото на кораба. Впечатленията ми след една седмица от Коста.
Сравнявам ги с MSC. Бил съм на два кораба на MSC. Единият чисто нов, MSC Виртуоза, другия не си спомням как се казваше, но беше от по-старите им кораби. Сега да го сравним с Виртуозата на MSC. Като кораби и двата кораба, и Коста Смералда, и на MSC Виртуоза са страхотни. Няма почти никакви забележки към нищо. Трябва да си доста претенциозен според мен, за да видиш нещо, което да не ти хареса, да кажеш, тук не е добре тази работа. Само вметвам, това е басейна за възрастните. Тук не допускат деца и е само за възрастни. Както виждате, даже виждам сега, че има нещо, което е за инвалиди да се спускат в басейна. Браво! Има доста неща, за разлика от България, които са така съобразени с хора, които с някакви инвалиди, да си кажем, които имат някакви проблеми с ходене и с подобни неща. Така, това е предната част на кораба. Бях започнал, гледайте сега, малко напред, малко назад, бях започнал с разликите. Приликите, корабите са страхотни, и двата, и на MSC, и на Коста. Страхотни кораби. Персонала, да кажем, че е доста подобен на двата кораба. Но, има тук даже, това е може би, кога е построен кораба, 2019. Сега 2019, то не е като Анколите 2019 година. Много от корабите, които се движат, са на около 20 години. Даже по пристанищата виждахме круизни кораби, които са и над 20 години. Така че 2019, 2020, 2021, 2022 вече на едно пристанище попаднахме на един кораб на Туи, който беше 24-та година. Той пък си беше мега ултранов. Разликите какви са? Първо, MSC видимо е по-скъп. Всичките ни круизи до сега купуваме от Cruisit.bg. Не че им правя реклама, но като всеки човек си сравнявам цените и искам да кажа, че цените на Cruisit са страхотни. Дори ако гледаш в сайта на Коста, понеже на Коста можеш да купиш директно от техния сайт круиз, докато на MSC не можеш. На MSC трябва да минеш задължително през някаква агенция. Те не предлагат на крайни клиенти. Като сравняваме цените на Cruisit с тези от сайта, в Cruisit са много добри цените. Препоръчвам оттам. До сега 3 пъти пътуваме и не сме имали никога проблеми. Така, разликите. На MSC малко, май не са чак и толкова малко, са по-скъпи цените. На Коста са по-ниски цените. Обаче, когато дойдеш на круиза и всъщност започнеш тук започне ежедневието ти, виждаш защо е тази разлика. В MSC, главно в изхранването, разбира се, в MSC имаше храна навсякъде из целия кораб, която е включена в пакета. Общо взето неограничена беше храната. На доста места имаше вода, на доста места имаше кафе. Вярно, кафето е от това, не знам как се казва, американско, шварц или кой както иска му казва. Дето е малко като чай, но кафе е все пак. Имаше на MSC кафе, вода, навсякъде, постоянно, разни хамбургери и подобни неща, които за децата са доста важни. Пържени картофи, пица имаше навсякъде. Иначе основно може да се храниш в бюфет. Бюфет, който е общ ресторант, където на MSC си слагаш колкото искаш сам в чинията. Това беше изхранването на MSC. Много важно, че имаше вода навсякъде, можеш да си сипваш неограничено. Сега, разбира се, и тук и на MSC не дават уж да се пълнат бутилки. Сега всеки напълва някаква бутилка, тя правят някаква забележка, но нищо друго няма да ти кажат. На Коста как е? На Коста има бюфет, където в този бюфет
нали, можеш да се храниш. Но то е сутрин някакви часове, на обед някакви часове. След обед имаш закуски, които са от 4 до 5 часа, мисля, че бяха всеки ден. Сега слизаме на долната палуба, където са двата детски басейна. Ето тук също доста приятно местенце. И след това имаш вечеря в този бюфет. Единствено в този бюфет има вода, която можеш да сипеш да пиеш. И общо взето, ако си извън тези часове, вода много няма откъде да си вземеш. Освен ако нямаш бутилка. В стаята много услужливо са сложили една бутилка литър и половина, на която, нали, очаквах, че поне първия ден ще пише нещо, комплимент или нещо подобно. Само че на нея се мъдри една цена 3,50 евро, което изглежда много неприятно. Има кафе еспресо, само да вметна тук, като казах за цените, което беше по 2,50 евро. Имайте предвид, че всички цени, които се виждат на кораба, ако някъде се виждат цени, са без някакъв данък и всъщност на това 2,50 слагат още някакви центове данък. Ето тук има една сладоледа джинна количка, която следобед обикалят с нея, но тя е платена. Сладолед, между другото, тук не видяхме в нито един момент да предлагат безплатен. Винаги всичко е срещу заплащане. На коста, извън този бюфет, за който споменах, и ресторантите, които са включени, които можеш или я закусваш, или я вечеряш, но ние не сме големи фенове, тъй като там е с сервитьор и трябва да с предварително меню, трябва да избереш нещо, да изчакаш, после да ти го донесат, после да изчакаш за второто, после да изчакаш за третото. А с две деца това да избираш и да чакаш не е много окей, защото може някои от нещата, които си поръчал, децата просто да не ги искат и да искат веднага нещо друго. Така че с децата бюфета е най-добрият вариант, тъй като на него могат да ядат каквото искат, колкото искат, нещо ако не им харесва, да си вземат нещо друго. Така е с бюфет. Препоръчвам поне с деца да се ходи да се яде в бюфета, а не в ресторантите, които са включени в цената. Но извън този бюфет абсолютно всичко на борда се плаща. Ако децата искат пържени картофи, има бар с пържени картофи, с хамбургери, плаща се. Има някакъв бар с палачинки, плаща се. Има сладолед, плаща се. Много неприятно, защото сега няма какво да се лъжим всички деца и моите включително, дай им GSM-а, дай им бургери, дай им пържени картофи и не ги търси. Освен парзалките и басейните. И е много неприятно това. Цените непоносими, не може да кажем. Нали? Никой не очаква, че тук цените ще са като в Карфур, примерно. Ето това е вътрешната част с вътрешния басейн. Отсреща има два щанда. Един е с сладолед, а другия е с палачинки Нутела. Ето тук има разни кътове. А въобще взето се изглежда много хубав кораба си е. Аз, както казах, никакви забележки нямаме към кораба. Има джакузита разни, вътрешен басейн, всякакви готини неща. Това бяха 19, 18, 17 и 16 етаж. Ето ще слезем ние от тук с хората. Още е раничко, затова не са отворени, но по-късно ги отварят. Днес има някои хора, които явно нямат ход до Рим. До Рим е неприятното, че въпреки, че пристанището на Рим, всъщност Рим е на 80 км. И това отнема доста време, отиване и връщане. И ако не си с една организирана екскурсия, е доста неприятно. Ето тук също има стрит фуд, примерно. Давам само като пример. Хамбургери, разни фокачи, пържени картофи. Пак казвам, цените не са никак непоносими, но е неприятно, че за всяко нещо, за което искаш, трябва да платиш. В МС не е така, в МС е направено
по-щадящо, да кажем. Но там пък цената е по-висока. Сега, тук може да ходиш, вече влизаме във вътрешната част на кораба, което е 16-та палуба. Има за забавление на децата разни кътове с игри и с работи. А също така има и фитнес. Фитнесът не е много голям в интерес на истината, но добре, окей. Вътре навсякъде обстановката е супер луксозна, килими, супер. От етажите надолу, ето това представлява стълбищата, от етажите надолу 16, 15, мисля, че до 8 са само жилищна част, само каюти. 16 етаж на кораба отзад. Ще влезем да ви покажа 16 етаж на кораба отзад. Тук има един от детските неща, за които казах. Едното има детски, той е семейен ресторант за деца. Могат да посещават между 3 и 6 години семействата. И другото е детския кът, който е интересно работно време от 9 до 0 часа. Не знам какво правят с тия деца до 0 часа. Може да им правят някакви забавления. Честно казвам, нямам никаква представа. На този 16 етаж има и други неща, които са предназначени за деца. Едното е, ето тук ходехме често. Това е с електронни игри, където малкият постоянно искаше да печели нещо. Естествено, нищо не печелеше, но любимото на моето дете бяха ето тия двата мотора. Доста се забавляваше, доста сериозни движения правиха наляво надясно и горчича, кърчичките го забавляха. Другото, което отсреща, има фитнес, който посещавах, обаче трябва да оцелиш часове, в които няма хора, защото в някои моменти е доста пълен и ходят не само хора, които ходят на фитнес, а всякакви, примерно, имаше баби по джапанки, на пътеките, просто се разхождаха, което беше малко странно, нали? Ти ако си баба по джапанки, за какво ти е тук се качваш на пътеката и да ходиш с някакво темпо на една обикновена разходка, нали? Малко и се вижда безмислено. Така че това е частта. На края на тази част има фризьорски салони и разни спа процедури. И се възползвахме. Значи масажите бяха около 150 евро, цялостен масаж. Сега аз не ходя на масажи и не знам много ли е, малко ли. Ето това е фитнеса. Не е много голям, няма много уреди, наблегнато е на пътеките и 2 колела има. Така, връщаме се сега. От 16 етаж, всъщност това е задната част на 16 етаж. По-напред видяхме вътрешния басейн и баровете, които бяха. Сега ще минем през бюфета, предполагам, че работи още, за да придобиете впечатление и от него. Ето го и бюфета. Нещо интересно, което сетих да слизах надолу, беше, че няма 13 етаж. Като ходиш по стълбите и ходиш на 11-тия и всъщност после виждаш, че виждаш 12-тия и след това е 14-тия следващия бюфет. Първо, което трябва да се види бюфета, е машината за миене на ръце. Много интересна работа. Пъхаш си ръцете, 20 секунди чакаш и си измити. Така, вътре в бюфета. Това е кафе машината с безплатното кафе, което обаче след закуска на обед и на вечеря е затворено и всъщност не можеш да си взимаш. Тук ето сутрин има и сок, предоставянето време можеш да взимаш само вода. Както виждате, пише, че не е разрешено за бутилки. Има и кафе машина с зърна, където кафето е доста готино, но то се плаща 250 евро. Ето тук е вече края на закуската, но може да придобиете представа, това са нещата от закуска, които се предлагат. Има тия чуроси, за първи път да ги имаме, много бяха готини. Всякаква скара, палачинки, много готини кифлички на закуска, има всичко. Все още има хора, което е доста интересно.
Тук е мястото, където може да си взимаш алкохол на обед и на вечеря. В MSC имаше сервитьори, които носеха алкохола и всякакви напитки, които си поръчваш. Докато тук не е така, ето тук се взимат 3 дори салфети. Преминаваме през останалата част на буфета. Освен, нали, разните печени неща, имаше плодове, саламчета всякакви, кашкавалчета, масло, сладки неща. Ето още сладки неща. Тук хляба и сутрин има корнфлекс всякакъв, като например имаше дори орехи, филиени, круши. Не знам точно, що да се изглеждат малко скапани, а може би хората си ги ядат, обичат си ги. Така, ето тук са неща с яйца. А пък на обед и вечеря тук обикновено са нещата с спагети. Продължаваме към предната част на кораба. Всъщност, където е място за представления. Най-отпред на кораба има един театър, но тук е готино, че има и не знам как да го нарека това, сцена, която около нея има много места за сядане. На 3 етажа. Общо взето тук има представление постоянно всяка вечер. През деня е готино, че може да ги гледаш как тренират. Вечер има представление. Как става плащането на борда? Плащането на борда става с карти, които ти дават за всеки един от пътниците. Хубаво е към тази карта да приобщите вашата кредитна карта и по този начин всяко плащане ще може автоматично да се взима. Другия по-неудобен вариант е да не сложиш кредитната си карта, да не я регистрираш и тогава трябва на такива кеш машини да внаш пари в брой, което не е много удобно. Ето, примерно сега слизаме от кораба и трябва да минеме, ако не сме си регистрирали кредитната карта, трябва да минеме и да платиме цялата сметка, което е по-неудобно, разбира се, отколкото автоматично си взимат парите. Нещо. Ето тук има пицария, която обаче също е платена. Децата обичат пици, разни такива хамбургери, картофки и подобни неща. И когато ги няма включени, едва ли са някакви много скъпи, е доста неприятно. Така предполага някакъв суши ресторант, както на всички кораби има ресторанти такива, които се заплащат, но и в MSC е така. И тук е по същия начин. Така че това е съвсем нормално. Нещо, което съм пропуснал, поне към момента не мога да се сета, за всякакви въпроси по придвижването до Чивитавекия, за някакви допълнителни неща по кораба, които не съм се сетил, може да питате отдолу, ще ви отговоря веднага на всякакви въпроси. Магазина, който беше на коста на кораба, не ми допадна много, нямаше много неща в него. Имаше някакви тениски, шапки и не ни харесаха много. Примерно на MSC в техния магазин имаше доста повече неща. Имаше свичери, имаше капитански шапки, което децата супер много се изкефиха. Естествено не купихме, де. Така че това е нещо, което малко така чисто коста като реклама, но вчера бяхме в Неапол и там ми направи впечатление явно на Наполи. Спонсор е MSC и всякъде като ви караш из Неапол, виждаш едни тениски, едни надписи MSC, което без да се замисляме явно си е доста голяма реклама. Докато примерно Коста не видяха някъде реклама. Но пак казвам, всичко това са съвсем древни неща, които не трябва да се приемат като някакви оплаквания. Общо взето е страхотно.
Препоръчваме круизите с 2, с 5, с 10 ръце, кой колкото има ръце, кой колкото ръце може да покаже, защото е невероятно всяка сутрин да се будиш в друг град, да се будиш в друга държава. Всеки ден е нещо различно. Това, което съм чувал за круизите, че са за възрастни и не знам какво, пълна глупост. Децата има страхотни забавления за тях. За нормално възрастни, като нас, около 40 годишни, също има доста неща. Сега всеки трябва да прецени, дали има достатъчно храна, дали храна има достатъчно, но дали има нужда от пиене, алкохол, безалкохолни. Може да се купат най-различни пакети от тези неща, но всеки трябва да прецени кой колко пие ли бира, пие ли уиски и какво пие и съответно може да се плати. Нещо, което липсва, но това на всички кораби, разбира се, тъй като интернет е сателитен, цените за интернет са доста високи. От такава гледна точка може би не е лошо да се вземе някакъв пакет предварително за интернет, тъй като интернета, само мога да дам за пример, един ден интернет за пълно ползване на интернет беше около 40 евро, което си е доста, откъдето я го погледнеш. Нещо красиво, което сега ще минем оттам. Само тук са машините, с които си зареждаш картата. Ето ги машините, които зареждаш пари в картите. Може да заредиш в кеш, може да заредиш и с кредитна карта. Пак казвам, препоръчвам с кредитната карта се зареди. Нещо много красиво, което ще минем сега, е музея на кораба. Разбира се, преди това и през казиното ще минем. Видите, преди, че казиното не работи в пристанища, а работи само когато кораба е в открито море. И в МС беше същото. И тук явно са такива регулациите. И когато кораба е на пристанище, не работи. Можеш да минеш, да се снимаш само така за веселба и за майтап. Ето хората и други се приготвили да се тръгват. Това е музея на кораба. Общо взето тук е показано всякакви дизайнерски икони, които предполагам са правени в Италия, като разни столове, маси, кафеварки. Има, разбира се, и спортни неща. Италианците са известни, като ето това допадна страшно много и на децата, и на нас през годините, как се движили и са се развивали корабите, влаковете, колите, моторите и стига вече до най-новите модели. Ето тук предполагам други дизайнерски италиански икони, които са изложени, Веспа, разбира се, и други моторетки. Ето и последните кадри от кораба. Така се вижда и отвънка. Огромни лодки. Разбира се, на такъв огромен кораб трябва да има и такива лодки. Каза начало на кораба, ако има всякакви въпроси, мнения може да напишете отдолу. Ще отговоря на всички възможно най-бързо. Чао!